Здравейте, хора! Get ready with me! Get ready with me! Само, че вече половината грим е готов. Уважай. Не, аз просто съм natural beauty, you don't know anything. Ела да се присъединиш. Правим get ready with Get me. ready with me. Само, че вече половината грим е готов. Колко бързо го Не е готов. Аха. Сложи само това, дето е... Не знам какво е. Нещо ми сложи. Колко бързо! Беше много трябва. Човек ще си помисли, че живее в сапунка. Аз не живея в сапунка. Сигурна ли си? Може да има нещо такова. Има. Така, аз гримирам като старите бабички, така в момента обясняваме на телефона, с гръб към него. Гримирам като старите бабички, т.е. Чакайте да се покажа. с пръсти, размазвайки така по цялото лице и някак си става хубаво. Вижте колко са хубава, бе. That's the thing. Сега сложихме под очите, буквално го размазахме като първите нервни. Още не е размазано, чакай. Размазахме с това, като първите почне да смажем с друго. Сега слагаме в носа, защото защо не? Може просто и в носа. Това не сте го видели. Виж каква голяма комедия сме. Така, малко е пътничката, защото защо не? И тук ще скрием пъпките, защото е пъпчасала, както винаги. Много съм си хубава, прецикъл съм просто. Даже не съм. Звезда. Така, може да се покажеш на камерата. Демонстрация, драги зрители. By the way, няма да го размажа с пръсти. Аз много мръсна гъбичка. Просто ни ударявам на тази гъбичка. Мъкни. Това сега отива в моето лице. Той в моето всеки ден ходи. Да, като гледам си добре. Сигурно на друго мнение. Какво? Какво съм казал? Просто видях вътрешно. Пъпчасала. Подсъзнанието си го помисли и го предаде на Наталия. Точно така. Преди дори да стигнем в Ти не си го съзнанието. помисли още, но тя вече знае. Така ли? На път съм да й бръкна в окото и тя умира от гордост. Това звучи много добре. Точно така. Виждате ли какво са против гадже имам? Виждате ли какво хубаво трето колело съм аз? В момента път с който третото колело. Съм широко скроен. Точно така. Звездичката стои. Сега ще изчезне! Той очаква, че с две кликвания и звездичката ще изчезне. Кликваме, ама по-бавно. Нямаше ли да е добре да имаш нещо като онези ролки, с които боядисваш така? Само, че да е някакъв мини вариант за лице. Така. Така, стигаме до метода с пръсти, защото съм бабичка. Метода с пръсти работи най-добре, какво да ви кажа. By the way, да ви показах какъв е коректора. Кой носи раници? И аз не знам какъв ми е Като бях на коректора. училище. Коректора ми е на Essence. Това нещо го взех от Тему, by the way. Знаете ли всякаква магическа работа ще свършиш? Пиздат. Руш. На какво ти прилича? На гъбичка прилича. Супер. Мога да се похваля, купих си четка, защото преди си размазвах и ружа с пръсти. Така. Аз не нося руж по принцип, днеска нося. Няма да обяснявам какви движения използвам, защото и аз не знам какви движения използвам. Бибиди бабиди бум. Бибиди бабиди бум, да. Представете си, че използвате магическа пръчка. Или честите пода у вас. Същата история. Точно така. Следваш инстинктите си. Точно така. Следваме инстинктите си, които ни казват, че трябва да намажем руш навсякъде. Не знам каква е разликата от преди 10 минути, но... Keep it going. Exactly. Имам много интересни работи. Чисто ми 5 евро. 5 евро в палитра. Това седи тук и 5 евро седат ето тук. That's their place. Значи хората, ако искат да те обърнат, знаят откъде. Знаят къде да ми намерят парите, точно така. Имам това, имам това. Може да Знаеш, ти хората не го нарежим виждат. Сега ще го видите с това и вада първо какво ми трябва. Просто с бабичка. Караш хубава. Не мога да запомня какво ми трябва. Какво искаш да правя сега? Да гледаш надолу. Надолу. Къде? Гледайте сега как аз не трябва да дишам. Значи процесът е важен, резултата не е. А процесът е важен резултат. Не е ли, Не. е ли важен резултат? Именно за това го казах. Да си ли напрягаш ме? Тя прилича на Не. сърничка, също. Тя го вижда, аз не го виждам. Гуд. Окей. Окей. Спиралата, която използвам, дори не мога да прочита на какво е. На К3 сама е. Внимание, продуктово позициониране. Това е нискобюджетен. Get ready with me. Ниско бюджетен е. By the way, този молив също е водоустойчив. Как се знае, че ми се вижда? Този молив, by the way, е първият водоустойчив молив, който наистина ми издържа цял Значи ден. ако рева няма да... Не риби. Направи и сълзичка. Не съм пробвала да рева с него. Отидем пак.
че ще го трансмукам кърпа. Това проблем ли? Много идея. I guess not. Работи ли работи? Да, If it works, don't ask. Чакай да се приближа към светлината. Държавам светлината към светлината. Отивам към светлината. Взех си специална чечица за хайлайтър, която не е за хайлайтър, а за сенки, но аз я ползвам за хайлайтър. Вижда ли има изгърбен нос, слагаме тук на кърпичката, която не се вижда actually на камерата, но аз знам, че има изгърбен нос, защото го виждам в момента на 4DX. Да, много мило. И след това слагаме на върха на носа. После слагаме и ето тук, защото защо не. Което не знам къде е това тук, но важното е, че е там. Ами някъде над скулите. А защо сложи и на устната? Какво прави? Почертава устните. Нямам си Виждала Виждала съм, че много хора го слагат и на мен ми харесва. Да, за тези, които не знаят, сложим и тук. Аз мога да бъда нагло и да ти сложа и под веждите. Ето така. Хвана ми това, което не знам какво е. Прилича на хайлайтър. И от Тему. Отново. За тези, които не виждат, слагаме го между носа и очите. Не знам как се води. Вътрешната част на окото. Същото. О, that's cool. I'm pretty! С това, което пак е от Тему, ще направя изкуствени турбички под очите. Why? Because it's pretty! Сам липс, че не сте, че не спя. С едната страна го нанасям, а с другата страна го разнасям. И сега, за да бъдем екстра, ще се върнем на хайлайтър и ще сложим хайлайтър там. Гърл! Ще има някакви хора, които се оплакват. Това е тона грим, дори не прилича на себе си Но вече. не, това не е дата на грим. Да, така е. Това не е 2 тона грим. Ако си мислиш, че е 2 тона грим, дори не сложих фондютен. Ли не сложа си? От какво? Ето, да извии вашите мигли, заповядай. Така. ASMR. Малко не издава звук пътя. Това изглежда много страшно. Да, страшно. Страшно е. But I'm already used to it. Кара да се Това снимам. също е от Тему и пристига с Ханен мигли. лап. Actually, поръчах си мигли. За това. Мицеларната вода няма да спаси от това, by the way. Съжалявам. А спирт? Не. Спирт на очите! Never! Не може да го видите. Ето вижте миглите какви са. Няма да излагам разчер гръб. Предположим се съмнявам в нея. Да, справо. Тук се прави, че разбирам какво правя. Тя не знае какво прави. Не. Само нещо. Като ми хареса консистенцията. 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 Колко мазни са ти устните. Да, буквално! Well, време за прическа. А може ми да правиш само на половината косата? Аз ще направя само половината с коса. Прости ме да правя. Да. И ме мързи да седя така. Няма да седя така. Чакай да преглътна. Чай, че не мога да преглъщам така. Няма да преглъщаш. Айде, скарайте се сега пред камера. Пред камера. Много сме мълчаливи. Говорим нещо. Да. Аз не мога много да говоря. Звучиш сякаш не може и да дишаш. Да, има нещо вярно. Не дишай, не ми пречиш. Не дишай. Отвори там и дай големия черен НССР. Нямам червен НССР. Този. Големия черен НССР. Това казах И голям. този е доста го. Размерът има значение. Размерът има значение. Карай се от кадъра, момичето се показва! И аз се наслаждавам. Ей! Чакай, аз още съм в кадъра, трябва да изляза. Давай. Обърни се, направи 360 прическата, всичко трябва да се види. Чакай, стой, тук има за оправяне малко. Виж, че това е за днес. Да, това беше от нас. Драги зрители и Васко. Драги зрители и Васко. Точно така. Чао от моята баня. Много поздрави от нашата баня към вашата. Много поздрави от нашата баня към вашата. Окей!